представям един много личен за мен момент, именно един момент на преход от живота към смъртта, който не е бил лесен нито за мен, нито за баща ми, но с помощта на изкуството, иронията, сарказма към живота, успях да го преодолея по някакъв начин. И има нещо вярно в думите на Фройд, в които той казва, че наистина ставаш човек, когато баща ти умре. Пък мен смъртта винаги ме е интересувала и завладявала още от дете, защото това е една тема, която е неизчерпаема и е езотерична, и е всеобхватна по някакъв начин и е завинаги без отговори. А пък нещо ясно ли е, то просто е скучно. А скуката нас, хората на изкуството, ни убива или минимум ни